5, 4, 3, 2, 1. Не го затваряйте. Ще има берзъркър. Шелдънчо. Кайтвайте, внимателно. Шкулдани ще го изкарам. Не, ти пак си го вкарай. Ама той смени таргета и... Дайте без да... Готов си. Пресна църкам. Аз се кръстава, пак мога да го кайтвам или сме на тържа? Не пробвай за сега. М? Не Можеш. пробвай за сега. Принципно можеш. Правиш си буца и седиш там. Но бутът ти май седи само 8 секунди. Тъй, че трябва да го кайтваш 2. Първа група вътре. Наляво отивам. Карай го в огъня вдясно от тебе. Къде се заби? Перфектно. Катана е с тигъра, да го вкара в огън на оранжево. Рейнджа само диписва котето. Камил е с котката по него, да я вкара в огън на зелено. Предполагам, че няма там. Напротив. Ето. Брика да я вкара на звезда. Умира. Тя умира. Близо нея, го виждам това. Значи прибирайте. А не. Аз ще го... Жа. И има за него поп. Готов си, Ники. Така. Да, ти помня. Това ще качи бара вече. Аз ще го там. Bloodlust. Не, ставайте в аките по земята, които. Лесна гада. Няма рез. Колко секунди остават? Минута и 15. Добре, след тези 15 рез, първа група вътре. Някой се качи още с нас. Сатаната. Определени са хората, които се заместват. Надясно. Без да си кажа пък. Браво, супер коп. Котка излиза след една. Котето да влезе в лилаво. Рез на гада вече трябва да е минал. Минута 40 там с секунди. 15. Следващия е Шелдънчо с котето. Да кайтва малко. Добре. Яри бе майна. В зелено огъня да се вкара котето. Аз ще го вкарам там. Рейнджа да по DPS-а котката още малко. Следващия ми смит котката му няма значение. Може да отворите пилон на звезда. Рез, имаш ли вече? Има още един раз. За... Дигам гада. Добре. Панкари е умрял от първа група, тъй че сатаната ще влезе вътре.
И още един. И зеления. Наляво отиваме. Да, по-добре да следя. Директно се качват и слизат. Значи слизам. Ще има берзъркър, внимавайте кой е. Не, всъщност аз съм Отказа се. изключен. Отказа се, да, и аз това съм. Да, иначе ми сложил скула на главата. да не си Стюарт гледа. и кулдаун. Катана, кулдаун. Тигър внимай. Котето е на Камил, Довършете боса. Котката само я вкарайте в огъня. Злоба да си внимаваш. Това беше. Браво! И феста. Браво.